Душко трябва този път да е послушан на народа, да си наложи ветото и да приключим тази работа. Не ни трябва контактна група, не ни трябва представители. Искаме само едно нещо. Този закон да го върне президента, да се отиде в парламента и да го оправят. Да махнат всички тия глупости от него. Ами и това е начина. Има парламент да си свърши работата както трябва, а не да урежда интересите на някакви мутри.